Телевизия Европа, гледате Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Темата, която ще разработим в този сегмент, определен за култура, за книги, за затваряне в личното разсъдително пространство на всеки от нас, е свързан с поредния продукт провокация, който предлага издателство Изток-Запад на своите читатели. Продукт провокация, защото става дума за една изключително, няма да скрия, сложна книга. Това обаче, че е сложна, не означава, че трябва да се отказвате от нея. Тя е сложна, защото ни потапя в не толкова интензивно, често и популярно дискутирана тема. Кризата на идентичностите и социалната критика. Иначе книгата изглежда ето така. Нейн автор е професор доктор Боян Знеполски. Епоха на разломи се нарича книгата, с която ще си, която е повод да си говорим по скайп с професор Знеполски, на когото казвам добре дошли в ефира на телевизия Европа. Здравейте! Здравейте, професор Знеполски. Вашия труд попада по изключително нетрадиционен начин, може би в времевата зона на най-сериозна адекватност да се дискутира проблема за идентичностите и кризата на колективната идентичност, проблема за разломите. Очаквали ли сте, докато работехте върху тази книга, че биха могли да настъпят условия на такъв тип социална изолация, без да го формулираме, разбира се, с това понятие, което е състояние, повод за преосмисляне на идентичности? Разбира се, че не съм очаквал. Историята е непредвидима. Така че докато работех върху книгата, аз имах предвид друг тип исторически опит, други проблеми. Но ми се струва, че по някакъв начин проблемите, засегнати в книгата, имат отношение и към днешните проблеми. Това са най-вече проблемите за въпроса за това как да бъдем общност на национално равнище, но и на наднационално. Какво означава Европейския съюз? Може ли да има Европейския съюз без проява на солидарност, без по-голяма политическа интеграция? Разбира се, тук се поставят и от тук насетне, аз не съм ги разглеждал в книгата, но въпросите за това как националните идентичности могат да съжителстват с една идентичност, която е вече на европейско равнище. Възможна ли е такава идентичност? Като, това са въпроси, които предстоят. Като един много специфичен лакмус, една много специфична проверка на въпросите, които вие поставяте във вашата книга и които намират своето продължение в сегашната ситуация, идва едно изявление на френския президент Емануел Макрон. То се появи днес и в българската преса. Макрон казва: «Дойде часът на истината за Европейския съюз». Точно това, което и вие казвате. Сега е времето за проверка, степен на солидарност, степен на смисли на Европейския съюз. В този ред на разсъждения, как мислите, една такава криза по-скоро ще укрепи ли новата ни европейска идентичност или във всеки случай по-скоро ще ни върне към капсулирането на остарелите национални представи и национално оцеляване? Това е много, много сериозен въпрос. Според мен тази криза поставя по особено остър начин този въпрос. Ако Европейският съюз остане на равнището по-скоро на административните процедури,
ако той не предприеме по-сериозна крачка към по-голяма политическа интеграция, което означава и към някакво политическо обособяване на Европа, това ми се струва, че ще бъде по-скоро в полза именно на тези тежнения за завръщане към един модел от 19 век, началото, първата половина на 20 век, който е бил работещ, но който според мен днес трябва да бъде преосмислен. Сега към вашата книга ще приложа едно публицистично определение, лично формулирано, защото вашия продукт заслужава не просто да бъде представен по най-пълноценния начин, но и да бъде представен така, че наистина да бъде четен. Вие в началото казахте, естествено, както и нито един нормален човек, никой не е в състояние да предвиди конкретиката на ситуацията, в която сме. Но ако използваме една метафора, тази ситуация е гранична. Тя е нещо като граница между отминало историческо време на активно обществено действие, социална комуникация, политически проекти и перспективи и някакъв нов свят, ново време, което ще последва след това. От тази гледна точка, може ли да се счита за анахронизъм тази градация, която вие давате за развитието на съдържанието колективна идентичност? От най-ранни исторически времена тя е племенна, тя е ранно национална, тя е национално-религиозна, идва времето на национално-идеологическите идентичности, разбира се със сложния примес на културни идентичности и пристрастия. Има един невероятен раздел, в който правите полемика съотносимостта Маркс-Хайдегер, нещо невероятно, което и дори и за неспециалисти ще бъде интересно. И идва момента, в който особено в Източна Европа ние бяхме поколенията, от които за близо половин век беше откъсната религията като някаква автентична така идейно-ценностна среда, а рухна и идеологията. И сега ние на практика си нямаме устойчива надстройка, да го кажем така. Накъде отиваме? Какъв нов тип идентичност ни чака? Сега по отношение на Източна Европа, тя за половин век беше лишена от възможности за развитие в условията на демокрация. Бяха, наистина, както вие казахте, религията беше също така откъсната от социалният опит, капсулирана като официална институция извън опита на гражданите обаче. Сега аз в това отношение съм малко по малко по-оптимистичен. Мисля, че една колективна идентичност се изгражда дълго, тя се изгражда векове, не може да бъде лесно открадната или премахната. Така че аз мисля, че кризата на колективната идентичност все пак е възможно за преформулиране, за създаване на нови връзки, за преосмислене на традициите, но не я свързвам с разруха или с пълна дезориентация. Колкото и да е странно, но в момента ние сме в една ситуация, в която като че ли примера, който получавахме от Западна Европа, защото ние се стремяхме да бъдем част от Запада, това беше идеята на прехода, това беше основният ни стремеж, но в момента самата Западна Европа изпитва сериозна дезориентация. Големите страни в Западна Европа. И ако четете, като четете анализи за Италия, и за Франция, и за Германия, ясно се вижда недоволството от политическата система, кризата на представителството. Така че парадоксално днешната кризисна ситуация поставя
поставя страните от Европейския съюз, независимо от това деление изток-запад, пред възможността за някакви общи решения и ситуация, в която малко или повече ние изпитваме общи трудности. Сега не бих казал, не искам да залича тази разлика. Това би било наистина наивно. По отношение на Източна Европа, аз мисля, че едно наистина общество, което се реконструира, което придобива някаква по-голяма стабилност и кохерентна свързаност, изисква силен обществен сектор, изисква сериозни инвестиции, много по-сериозни от днешните, в образованието, в здравеопазването. Така че това е една основа за изграждането, преизграждането на източноевропейските общества, в частност на България. И същевременно, разбира се, преосмислене и обновяване на традициите. Знаете ли, докато ви слушах, се замислих, че всъщност тази възможност да се намерят общи решения, ако те биха били намерени, ще бъде, може би, първото доказателство за изградена вече в някаква начална степен обща европейска идентичност между традиционната западна част на Европейския съюз и новия му сегмент Източна Европа. Само че ако се върнем назад в историята и погледнем през българска историческа призма. Разбира се, не е било предмет на разсъждение в тази книга, за която говорим, но би било много интересно да се разработи изследване. Имало ли е устойчиво състояние на българска османска колективна идентичност във времената, които сме били в Османската империя? Или това е било нетрайна и така в този смисъл изменчива идентичност? След това, имало ли е социалистическа идентичност, докато бяхме част от Съветския съюз? Или и това се оказа нещо нетрайно и временно? И ако това са били нетрайни и временни състояния, кое би трябвало да ни даде опората на аргумента, че европейската ни колективна идентичност ще се окаже дългосрочна и стабилна? Сега, разбира се, не трябва да идентичността да я мислим като природа. Идентичността в нея винаги има изменчивост, има историята участва в тази идентичност. Но ми струва, че колективната идентичност, която се основава на някакви връзки, на определен тип традиции, на някакви културни значения и вярвания, може да премине, адаптирайки се през различни исторически периоди. Рано е да говорим за европейска идентичност. Поред мен е преди да се появи европейска идентичност като културно състояние, трябва да минем преди всичко през една културна политическа интеграция. Политическата интеграция ще бъде път към една по-нататъчно развиването на една идентичност на културна връща на Европейския съюз. Доколко тя ще бъде трайна, колко тя ще продължи, никой не знае. Освен това, основният въпрос е в момента все пак националните идентичности държавата нация са формата, в която съществува все още днешния свят. Добре, това означава ли, че епохата на разломи продължава? Разбира се, епохата на разломи продължава. Според мен, така ние, и не само според мен, но аз поделям тази идея, ние навлизаме в едно турбулентно време на големи трансформации. Може би дори след тази криза с коронавируса ще има не само икономически последици, за които днес мислим, но ще има и непредвидими политически последици. Да. А как си представяте непредвидимите политически последици? В посока на
още по-отворено общество по смисъла на Попър или в посока на диктатуризация, в посока на либерална демокрация или в посока на консерватизъм? Сега, за съжаление, тук не мога да отделя онова, което аз предвиждам от собствените си убеждения. Трудно ми е. Доколкото става дума за бъдеще, аз не мога да не пожелая това бъдеще. Не мога да го анализирам като така, чисти тенденции, в които аз не участвам. Разбира се, според мен глобализацията като един отворен, преди всичко финансов търговско пространство ще бъде в известен смисъл и компрометирана. То ще се търсят политически решения за обособяване и за ограничаване. Едната възможност, разбира се, както вие казвате, това са диктаторски режими, авторитарни режими, които насилствено ще поставят граници и условия. Другия вариант, който е най-желателен, според мен, разбира се, е в рамките на либералната демокрация да се създадат силен обществен сектор и същевременно по-голяма политическа интеграция на равнището на Европейския съюз, което, разбира се, означава вероятно и някакви граници, но без които граници нашето съществуване по-нататък е под въпрос. Благодаря ви за това включване в ефира на телевизия Европа и Свободна зона. Професор доктор Боян Знеполски, разговаряхме за неговата нова книга «Епоха на разломи. Криза на идентичностите и социална критика». Отиваме към новините.